Спечели пари от този трейд, нали? Тогава защо ти казвам, че този трейд беше лош? Позволи ми да обясня. Защото пазарът току-що ти плати, за да развиеш навик, който в крайна сметка ще занули сметката ти. Ти не последва плана си, наруши собствените си правила и това проработи, което е и най-опасният изход, който можеше да ти се случи. Защото една загуба, която разбираш, е по-добра от печалба, която не разбираш. Ето рамката, която използват сериозните трейдери. Ако си последвал плана си и си спечелил, това е добър трейд. Последвал си плана си и си загубил, това отново е добър трейд. Защото загубата в рамките на твоята система е неизбежна. Тя е просто цената на правенето на бизнес. И тя ти казва, че нищо не се е объркало. Но ако си нарушил правилата си и си загубил, това е лоша сделка и ти вече го знаеш. Но именно четвъртият вид изход е този, който те заблуждава. Нарушил си правилата и си спечелил. Твоят мозък не архивира това като късмет, той го архивира като умение. Пазарът може да възнаграждава безразсъдството точно толкова често, колкото е необходимо, за да те подведе. Тази печеливша сделка не беше зелена светлина, тя беше капан. Спри да оценяваш сделките си според резултата, оценява ги според изпълнението. Пазарът не се интересува от твоята загуба и печалба, той се интересува от твоите навици.